Здравейте! На днешния 30 октомври, своя 80-ти рожден ден, трябваше да празнува българската рок легенда Кирил Маричков. Роден в София през 1944 година, той произхожда от фамилия на политици и дипломати. Негов родственик е революционерът Георги Странски, а баща му, който също носи името Кирил, е първият български посланик във Ватикана. Маричков наследява любовта към музиката от дядо си, диригентът Борис Левиев. И на 18 години вече свири в първата рок група у нас – Бандараците, а след разпадането и заедно с Петър Цанков основава групата Щурците. В следващия половин век Маричков и Щурците ще бъдат сред най-известните музиканти в България, а песните им Две следи, Клетва, 20 век, Вкусът на времето са само част от незабравимите им хитове, които продължават да се пеят и свирят до ден днешен. Въпреки че дори преди падането на Берлинската стена Кирил Маричков се радва на десетки хиляди почитатели, той става едно от лицата на демократичните промени след 1989 година. Прави го по убеждение, в името на свободата, без която изкуството не може да съществува. На тези, които се опълчиха срещу времето, срещу природните закони, срещу икономическите закони, срещу здравия разум, срещу Господа, срещу всичко, срещу времето. Времето не може да бъде повече тяхно. Времето е наше. Идея, която също започва да изповядва още преди да се разпадне комунистическия режим. Това се случва, когато през 80-те години цензурата спира песента му "Звезден час" по стихове на писателя Павел Матев. Причината са думите в текста на песента "Заличен съм аз и моето име", което съвпада с възродителния процес, сменил имената на повече от 800 000 български граждани от турски произход в Народна република България. Разбира се, песента е спряна от всички радиостанции и е свалена от обложката на албума "Вкусът на времето". Артистът обаче не слиза от сцената. Кирил Маричков остава сред най-значимите музиканти и в следващите години, като не се разделя с публиката буквално до последния си ден. Отиде си на 11 октомври тази година, часове преди свой концерт, за да се пресели във вечността, където неговите песни остават, а неговите цензури отдавна са забравени. Аз съм Александър Христов от театрално дружество "Конфликт". Бъдете здрави, ходете на театър. И не забравяйте, пазете своята свобода, защото без нея изкуството не може да съществува. До нови срещи!